Казвам се Димитър Иванов. Всички ме знаят като Мики. В София съм роден. Майка ми е еврейката в семейството. Дълго време не знаех за еврейските ми корени. Разбрах на 15 годишна възраст. По-голямата част от евреите в България са сефардски евреи. Съответно, баба ми е говорила ладино, което е староиспански. Баба ми е разказвала на много откъснешни неща. Тя само със семейството са били селени в Кюстендил. Нещо като гето е било сформирано там на софийските евреи. Отнемат им се много права. Всяко едно такова общество, в което е в война или омразата изпъква в хората. Отнели се и работата. Значи тя е била машинописка. Това поколение, което сме ние, са от тези оцелелите. Моята история включва как някой е ударил или е набил или е нагрубил или нещо такова. Техните истории включват изчезване на хора от семейството, лагери, оцеляване и така нататък. По някакъв начин ми се е набил някакъв страх в мене, който е такъв да скриеме, че сме евреи, да скриеме, че имаме еврейска нишка, да се прикриеме, не ни обичат. Аз смятам, че наистина първо има много силни личности, които са се борили против това, като патриарха или отделни личности, които са били в управлението на държавата. Плюс това хората са послушали своите лидери, т.е. и те са излезнали по някакъв начин на бунт срещу това, което се случва, срещу отвеждането на евреите и така нататък. Знаело се е повече, че в края на краищата евреите се отиват на смърт от голяма част. Т.е. се е знаело вече от други държави. Слуха е бил тръгнал, въпреки че не е било сигурно, нали, че за тези лагери, които последствие се разбира. Всичките тези неща са допринесли до това спасяване. Според мен разковничето седи в това, че евреите са били адски асимилирани в България. По някакъв начин обществото е разбирало, че те са като всички други хора.